Здравейте, приятели! В момента се играем страшното око. И чакайте сега. Едно нещо да направим. Да, да виждате. Изчакайте. Да. Ето сега съм приятел и ще игра страшното око, понеже разбрах как се играе. Така ме се камерата. Аз в момента съм тук. И се опитнете се канала, защото ние имаме 6 абоната. Когато имаме милион, се опитнете се канала и се влизате кампанката. Изчакай. Аз мога да играя с това странно. Не. Изчакай, ще игра с таз. И сега училището ти е заключил. Ще играя на имение. Пиши имение. Брат, тази камера много ми пречи, ще я намаля малко. Да, и тъй, приятели. Не, ще я пропусна. Така малко ще ми бъде трудно да играя, защото в момента сме на най-ганто място, защото децата ще накажат, че снимаме на игри. Да. Така, вземаме турбички. Изи пизи игра. Какво ви кажа, хора? Много лесна игра. Аз предния път минах за 3 минути. Така, око взимаме. Така. Хора, днеска ще минем играта. О, Трион! Хора, днеска ще минем играта. Ело! Днеска ще минем играта за 30 секунди. Така, я да проверим тук. Казвам ти. Да, обаче сме каза, тази момента. Ами, снимаме видео. Какво? На игри! На игри! А пък ме стои несъвестно. Изчай сега да дойдат така по-науден. Така. Почваме и ще си усиля малко звука. О, what the fuck. Направо ма стрес на този звук, казвам ти. И сега гледаш, аз ще не съм страхлив. Това трябва да го натиснеш и чакай. Нямаш. Добре. Сега, само да видя къде. Качва се на горния етаж. При мене, брат. На горния мога да... Тук мога да се разходя. Ще опитайте се канала и се открите кампанката. Да, защото Джар е голям страхливко на тази игра. И не знам защо се е изтеглил, аз да му я минавам. Да. Да, имаме този абонати. Вижда се. Идва, тук е. Брат, телевизора как работи. Изчакай. Трябва ми око да я вия карел. Сега е на долния етаж. При мене. Сега няма как да вия. На Карел тия. Явно е надолу тя. Май надолу тя. Брат, дай да съм махни тази. Ей, сега ако е горе. Брат, ще гледам реклама. Ще гледам. И хора, аз взех си едно око. На долния. Мога се кача горе. Турбичка, видяй, че не съм страхливко на тази игра. Тук е Кенефа, 100% няма да има нищо в него. Ама за всеки случай, да, няма нищо. Аз се знае. Ей, сега виж какъв челом тук намерих. Цъкаш и така много пъти. Отгоре на него. И сега би трябвало да ти принтира едно око. Видяй го този номер. Принтирва ти око. Колко имаме? 4 уши. Брат, идва към входа. Идва към входа на мазето. Маха се от мазето. Да пусни малко циганя. Бах циганята.
Чай ще взема, имам 4 очи. Чакай, не мърдай, имам 4, виж. Ще ме разсееш. Номер. Да, чакай, че ще умна. Ето. Намерете ключ. Намери какво е, брат? Вижте, сега да ви. Качва се нагоре една. Чакай да бе. Не, обръща се, брат. Чай, натам е входа, Чакай, че аз вече забравих. Мъстове. Тук е, чуваме. Тук е, брат, тук е, аз казвам. Я да бе. Слиза на долния етаж. Око, Искаме да имаме милионно понато и другото да имаме по-малко. Идва това. Ако спориш, Събрах и тук дойдам. Идва и тук. Брат, на горния етаж. 15 турбички. Да, тази на 20. Не включвай в видеото му. Ей, сега гледай един чела. Сега, чакай да проверя тук дали има турбичка, дай. Сега, виж като учиш в тази стая тук. Ето тук влияш, събираш тези турбички. Чай, че нещо тук, дисплеят се е бъгнал. Тук, като вземеш триона, виж. И тук може да се телепортираш, ама аз никога не се телепортирам. Още 19, 20, още 2 турбички. Тя е в мазято. Сега когато тя се качи на този етаж, когато тя, например, се качи на този... Брат, не знам как го направя. Много рискина! Трябва да отида в мазято. Брат, чуваме. Бягай! Турбички, още една турбичка трябва да събера. Чакай. Сега да видя дали е. Да, качва се на горния. Аз тук мога да потърся за турбички. Да паката. Да, тя нищо не показва. Ето тук. За готовки. А защо имаш камера? Така? Сняме видео. Да. Сега би трябвало като нагоре. Аз тук да дойда. Победих. Да, изчакай, сега ще ми даде пари. Да. Сега. Ето, дайте ми пари. 40 лек. И хора, спираме видеото до тук. А сега, чао.